Земите на Балканския полуостров са известни с това, че разполагат с множество минерални извори и различни по състав и лечебни свойства минерални води. Лечебните свойства на минералните води са известни от дълбока древност. Затова свидетелстват множеството останки от древни бани и съоръжения около термалните води. От древна Елада и Рим до днес минералните води в комбинация с кристалния планински въздух и запазена природа са един естествен лечител и фактор за опазване на здравето на хората. По време на Римската империя са изградени крупни балнеолечебни центрове и термални бани. По-късно управляващият елит по време на Османската империя издига ролята на минералните извори в култ и до римските бани израстват нови. През вековете някои от тях са останали все така известни за всички нас, други са по-малко познати в днешно време, трети са забравени. Днес някои от тях се ползват масово от хората. Други, въпреки неоценимите качества на водата, не се експлоатират пълноценно. Опознаването на лечебната сила на различните минерални извори дава шанс на хората да намерят точното място за лечение на тяхните заболявания и пълноценна релаксация. Един пример за селище с удивителна планинска природа и наличие на минерални извори е град Якоруда, административен център на община Якоруда. Градът е разположен в североизточната част на област Благоевград, източно от град Разлог, по горното течение на река Места, на гористият родопски рид Бунтишка. На юг и изток е заграден от Родопи планина, а на север и запад от Рила планина. В близост до града е ослепителният Якорудски водопад с дължина от цели 15-16 метра. Красотата на планината и изобилието на планинска вода се допълват с бликащи минерални извори с ценни лечебни качества. А Якорудският планински циркус и 7-те Якорудски езера са емблема на планинското градче, известно в миналото с дърводобив и обработка на дървесина. Климатът тук е умерено континентален, със слабо изразено средиземноморско влияние, проникващо по долината на река Места. Снежната покривка се задържа 150 дни в годината, лятото е кратко и прохладно. Сведения за съществуването на развита общност в местността около Якоруда датират още от времето на траките, а пряко доказателство за това са развалините на тракийското селище при връх Бабечка чука. Минералната вода на територията на Якоруда е хипертермална 42 градуса, слабо минерализирана, сулфатно-хидрокарбонатна натриева с висока концентрация на флорид 14-15 мг в литър. Тя е бистра, без мирис, приятна за пиене. Лекува стомашно-чревни заболявания, хронични гастрити, язвена болест, жлъчно-чернодробни, жлъчно-каменна болест, хронични хепатити и други, бъбречно-урологични метаболитни заболявания, подагра, диабет, затлъстяване и други, кожни заболявания, заболявания на опорно-двигателният апарат и нервната система. В землището на град Якоруда има 2 минерални извора и 1 сондажен кладенец. Има басейн и плаж с минерална вода. В града има обществена минерална баня, която е изцяло реновирана по проект Минерални пътеки. Старата градска баня сега е превърната в модерно съоръжение, привличащо туристи от много страни, търсещи спокойствието и красотата на планинската природа и лековитата сила на минералната вода. През Якоруда минава теснолинейката Септември Добринище, която е известна с най-високата гара на Балканският полуостров, гара Аврамово, на 1267 метра над морско равнище. Природните дадености, местоположението и минералните извори са потенциал за развитие на туризма и дават шанс за превръщане на района в атрактивен център за български и чуждестранни инвестиции в туристическия сектор. Община Минерални бани се намира в Южна България на 18 км от областният град Хасково и на 188 км от София. Курортът Хасковски минерални бани
е с мек континентален климат, мека зима, топло лято и продължителна есен, което благоприятства целогодишното бално лечение. Селището е заобиколено от прекрасна горска растителност, допринасяща за кристално чистият въздух и естествена красота. Минералната вода на Хасковските минерални бани е най-ценното природно богатство на района. Тя е хипертермална с температура 57 градуса Целзий и уникална по своят химичен състав и лечебни свойства. Тя блика от 14 извора с дебит 1500 литра в минута. Характеризира се като сулфатно-натриева, калциева и флорна. Националният курорт и минерални бани е профилиран за лечението на заболявания на периферните артерии, ендертрити, атеросклероза, болест на Рейно, състояние след тромбофлебити, вегетативни и диабетни ангиопатии, склеродермия и други. С отличен резултат се повлияват и следните заболявания на опорно-двигателен апарат, ревматизъм, артрит, ставни заболявания, състояние след счупване на кости на периферната нервна система, радиоколит, полиневрит, ишиаз, лумбаго, плексити, дископатии и дискова херния, гинекологични заболявания, кожни заболявания и други. Минералната вода в селището се прилага и питейно при пясък бъбреците, хроничен гастрит и колит, язвена болест, стомашно-чревни заболявания, възпаление на жлъчка и черен дроб. Славата на селището и неговите 14 чудодейни извора се носи още от древни времена. Предполага се, че след сражения римските войници се лекували раните си около топлите минерални води. Разкритите археологически паметници свидетелстват, че около минералните извори е кипял интензивен живот. За древния живот по тези места свидетелстват множество артефакти. Те са социализирани и могат да бъдат посетени. Изключително атрактивна е Чифте баня, построена през далечната 1932 година. В периода 2021-2022 година тя е реновирана по проект Минерални пътеки, ваканция и природа за МИГ. По програмата за трансгранично сътрудничество Интерект Гърция-България и в нея сега има модерен спа-център с кабинети за рехабилитация, лекарски кабинет и отделение за физиотерапия. Тя е най-посещаваното място, откакто курортът съществува. Чудна природа, лековита вода, спокойствие и учтиви хора – това са нещата, които водят все повече туристи в курорта Минерални бани. Непосредствено до българската граница в рамките на префектура Ксанти се намира община Мики. Тя е съчетала в едно богата история, красива природа и лечебни минерални извори. Горещите извори на Лотраксанти са природен благодат. Тук, сред природните красоти в зелената долина на централният Родопски масив, отсякъде бликат горещи термални води. Намират се на около 40 км по шосе от Ксанти, близо до гръцко-българската граница в село Термес. Водите от тези извори са класифицирани в термалната категория на оксикарбонатни води и са разпръснати в геометричен радиус от 1 км. Медицинско изследване показва, че терапията с водата на тези термални извори има лечебен ефект при стомашно-чревните, чернодробни, метаболитни и инфекциозни заболявания. Температурата на водата варира от 29 градуса Целзий до 53 градуса Целзий, а общия дебит на изворите е над 100 кубични метра на час. Минералните води в община Мики са лечебни при външна и вътрешна терапия, външна терапия под формата на вани, басейни и душове при заболявания на опорно-двигателният апарат, нервната и периферната съдова система, кожни заболявания. Вътрешната терапия е показна при заболявания за стомашно-чревната и пикочна система.
Община Мики има обществена минерална баня, която е изцяло реновирана по проект Минерални пътеки. Съчетанието на историческите останки и природните красоти с термалните свойства на минералните води превръщат тези райони в предпочитано място за почивка, съчетана с рехабилитация и лечение.